Е така. Пусни втора. Да. Чекай, но за да пуснем трябва... Пусни да Че пусни. е така. Че ми почва филма в 8. Е така. Чеса. Да, ще го Я пуша. е там вземи. Не. Не е ли тъй? Тук го забучи. Да, видях. Така, да. Дистанционно имаш ли? Не. Скопче. Пусни четвърския Ма почна. както си е хубаво скопче, ма. Олеле! Чакай, Те. много пък картината, ма. М. Той, как му викаха с тъчскрин? Дори не съм чувала. Чей Да. са. Значи. Е така. Олеле! Ей, Много. тук има също. Его. Май се вижда, бе. Сетих се за сълзи от Босфора оня денска и викам, мале, това от кога не съм го гледала. Не съм го фащала. Обаче сега дават един нов. Кой? Казва се мелодика на ритъма. Мелодика на ритъма. Пусни го. Те сега ще го чекат. Пак реклами, ма. Ей, писни ми от те с реклами.